Аз познаех, че аз имам фризурка просто Кога сте го разпитали? Не съм видяла това. Просто безплатна пътека. Например, му притичваш през пътя към невъзпитано да свири. Да, ти се закъсня. Колеги, добър ден! Започваме. Ще помоля да върнем и този няма. Допълнително, пак е страшно разпределение. Така започва Комисията по общинска собственост. Ние сме първата комисия в историята на Общински съвет Стара Загора, която излъчва на живо на сайта на общината с видео и звуков файл. Всички трябва да бъдете предупредени, да знаете. Моля да се изключите телефоните без цинизми, гражданите на Стара Загора да не наслушат как се излагаме. И за това ви предупреждавам, в момента сме онлайн, на живо, на сайта, с звук и с видео. Това е, изчакайте само да завърша, това е да покажем на гражданите, че не сме такива, както не описват от една партия, и всичко, което се гласува при нас е прозрачно, честно и след аргументация и изказване на всеки от нас. Заповядайте, господин Дончев. господин Дончев. Нищо, Дончо Радев, да. Господин Радев. Радвам се, че в крайната сметка това се осъществи. Специално към вас, очевидно се оказва, че има опция да се излъчва на сайта на общината. Вие твърдяхте, че не може. Точно И така. чумите го в София били измислили, че съм във Фейсбук. Може радвам се, че чумите го в Стара Загора са излезнали по-умни. Така ми беше подадена информацията от IT специалиста. Той после се порови момчето, измисли начин, за да могат всички да са подгонни, да няма казал, рекал и така нататък. Вие път по-умерен в залата тогава, като ми твърдим. Забележките вкъщи на жената. По-нататък. Да. Да, заповядайте. Колеги, аз извършвам такова е процедурата, просто иска да питам има ли някой зарядно за таблет, защото ми е паднала батерията. Така, сега... Може да има скутията. Трябва да видя някъде. Може от телефона да си гласувате, колеги, на който няма работи таблета, може през телефона, ще ви изпратим линк, само кажете кой... Може да кажем къде се излъчва, защото това е сайта на общината. Не, IT специалистът ще каже, после аз не знам. И искате да се гледате, докато ще стане микрофония. Микрофония ще стане, по-хубаво да не се гледате. Така, сега е... Общински съвет ли ще? Еми да. Все още сме общински съветници. На живо. Не можахме да стане друго. За това не добраха.
Сега знаете, че по традиция аз, освен точките, които са ни насочени от председателя на Общинския съвет, чета и всички останали точки. И затова предлагам още около 10 точки да влезат в дневния ред, които касаят общинската собственост. Сега като дойде госпожа Делчева, ще я помоля също да имат тази акуратност към точките и когато се касае за общинска собственост да изказва техните становища и да има съответно и тяхното мнение, защото се получава, че едва ли не по някакъв начин общинската собственост може да бъде поставена в неприятна ситуация. Започваме с първите точки от нашия дневен ред, които са по списъка. Госпожа Делчева отново закъснява за комисия, не знам каква е причината, може да има някаква среща. Не знам дали да почваме да разглеждаме точките без общинска собственост. Тук да има техен представител, може би Не е задължително. Не е задължително. Добре, значи почваме да гледаме. Първа точка, която ни е пренасочена към нас е наредба за изменение и допълнение на рекламно-информационната дейност на територията на община Стара Загора, точката на групата от Възраждане. Някакви изказвания по тази точка? Да, господин Терен. Видях в Google Drive, че има едно допълнение към тази точка номер 01, което не сме го разглеждали абсолютно никъде. И каква ни е идеята да я вкараме това в последния момент? Да, сега ще обясня. Да. Сега ще обясня и когато се отвори дадена наредба, между първо и второ четене могат да се внасят промени и корекции. Според юристите обаче, ако се касае за изменения по друг параграф или по друга точка, трябва да се мине стандартния ред. Затова, тъй като на правната комисия са го приели, после са размислили и са измислили друго становище, затова според съображенията на правната комисия тази точка ще бъде качена за обществено обсъждане и ще се гласува чак на следващата сесия. В момента гласуваме само точката на Възраждане, която е стояла 2 месеца на сайта на общината. Просто объркване в процедурите. Окей, това е да разберат, тъй като няма в дневния ред. Да, затова няма го в дневния ред, защото ще виси на сайта на общината за обществено обсъждане. Благодаря ви за информация. Аз линка го получих от колегата, но не е качено още. Има ли някой, който не е готов с евота с електронното гласуване? В групата да ви качим линк, ако трябва. Да. Беше от татък, да говоря запорът. Да, той беше в Кръвомъчето ще дойде. Добре, други изказвания по точката. Оставете точките отворени. Ами, аз виждам, че има представител на правната комисия тук. Да. Доколкото разбрах, има разминаване в това, което е качено в началото и предложението, което е направено след това. Има някакво разминаване. От правната комисия разбрах, от там точно, че тя има становище по този въпрос. Госпожа Овчарова, доколкото разбрах, има някакво ваше становище. Аз питах. Ние в тази посока имахме група, госпожа Чакова също обърна внимание. Не сме съвсем сигурни, но ми се струва, че има разлика в текстовете. И мен ме информира на предната комисия, обаче Стефан Анков твърди, че това важи само за точката, която е внесена от нашия представител на нашата група, Красимир Червилов, която трябва да виси на стената. За другата точка, като има изменение, не трябва да виси още един месец. Ние не казваме, че трябва да виси, казваме, че по-скоро отбелязваме, че нещо е променено и не можем да разберем кога. Измененията, които са направени от правната комисия по тази точка, всъщност тях ще гласуваме, така ли? Да. Господин Анков, излъчваме се на живо на сайта на общината, да знаете, да се информирам с звук и с картина, така че да се подготвим с изказванията. Да, госпожа Делчева е зад камерата, се усмихва с госпожа Бучкова и председателя на Общинския съвет. За това продължаваме напред. Всъщност ние знаем къде да се позиционираме. Да. Знаете кой се заставя зад камерата? Тъкмо ще чувате по-добре. Така, по точка 1. Има ли други изказвания? Ако няма, моля да се гласува. Точката е качена за гласуване. Няма да бързаме да я макаме, да гласувате на спокойствие. Само още веднъж. Това, което мина на първо четене
на миналото заседание, според нас, не е едно и също с това, което сега влиза на второ четене като текст. Някой друг забелязал ли го? Да, забелязано от правната комисия и той е Правната комисия сме го забелязали, това предложение абсолютно не може да бъде разгледано като нормално предложение. Не говорят за нашето предложение, не разбрахте. За точка на възраждане. Ние нищо не сме променили. По идея, споделям становището и това, което гласуваме на... Ето проекта за решение. Същия ли е като Изобщо не е предишните? същия. Как ще е същия? Ами това питаме ли? Той не може да разбере нищо от това, което е внесено като предложение. И сега какво И сега какво Ще гласуваме? гласуваме това, което приехме на първо гласуване. Сега ще го гласуваме същото на второ гласуване. Правната комисия направи своите редакции по проекта за решение за отговаряне на това, което е на първо гласуване прието. Така ще влезе за второ гласуване. Но След това като ви е... твърдим, че това, което гласувахме миналия път на първо четене, сега го гласуваме на второ едно към едно. Да, Ама, няма промени. Обръщам внимание, това обаче е редакция на правната комисия, но реално предложението така както е внесено, то изобщо не е годно да породи каквито и да било последици, защото има абсолютна неяснота за какво се внася. Просто ние опитваме да извлечем някакъв смисъл, при положение, че се вижда кои са вносителите, вижда се кои са посочени някои от решенията, но съществени пропуски. И какво твърдите, господин? Ако трябва да гледаме само предложението, Да. то най-добре е да ни се разглежда изобщо. А какво да се случи с него? Ами да ни се включва в дневния ред. А какво да стане? Да виси на стената Не, още, как да виси на да стената? бъде променено. То не е годно за разглеждане, защото няма яснота. Ама колеги, моля за тишина. Пленарната сесия. Говори това, което в момента е внесено и е Те говорят за нашето предложение. Вие са Чакайте, тук се продължение да разберем. Коментираме предложението, което беше гледано на първо четене. Господин Аков, аз имам чувство, че в момента се бъркате. Вие коментирате моето предложение. Да. Говорим за възраждане. Господин Бабанов има думата. Колеги, господин Бабанов. Сега, уважаеми колеги, господин Анков не се бърка, визира точно същото ваше предложение, а не допълнение. Точно. Сега, че има ясноти, неясноти има, аз предлагам да гласуваме предложението по целесъобразност, както сме гласували на първо четене, а вече това с правната комисия и с председателя на Общинския съвет да се изчисти до сесията. Така че нека сега да се гласуваме по целесъобразност, ако гласувахме на Паролата за Проекта Ево, за решение, къде да ние както беше на първо Паролата за Ево. Къде да я взема, да мога да вляза? Вчера на правната комисия се установи, че Няма ли някой да я пусне там? отговаря на това, което гласувахме на първо четене. Правната комисия излезе със становище и коригира тяхното предложение, за да може да влезе на второ четене. Ще влезе това, което гласувахме първия път и беше прието на първо гласуване. Но това е предложение на правната комисия, реално. Да, Господин Чорбаджиев. Сега, в крайна сметка си има... Което ние сега ще Колеги. гласуваме нещо, което ще излезе със становище. Колеги, Без да го знаем какво е. колеги, господин Чорбаджиев има думата. Само не ми е ясно как може предложение на група съветници да променя някой. Значи има предложение на тяхното, което ще се гласува. Допълнението на правната комисия се гласува второ в зала. Не знам каква е тази процедура, ще променим на някой предложението. Има такава процедура. Каква е процедурата да я промениш? Значи тяхното съгласие, да, те се го внесат за промяна на база това. По принцип, ако е станало Господин някакъв... Радев, изчакайте, само има преди вас човек, който дигна ръка, господин Червов. Вчера, доколкото всички знаем, имаше заседание на правната комисия. Да. Аз не мога да си дам такъв ясен отговор, след като минава комисията, разглежда и моето, и на Възраждане предложението, се взима едно решение, приспива се днес, си коментираме нещата по съвсем различен начин. Обяснете ми как стават тези неща. Госпожо Динева. Сега, ние от нашата група нямаме членове на правната комисия. Нямаме никаква информация какво се случва в заседанието на правната комисия. Има един проект за решение, а сега чуваме, че трябва да гласуваме изменението на този проект за решение, което изменение ще видим като излезе
становището на правната комисия. Съответно, нали, за да няма така неясноти, ние с госпожа Чакова ще гласуваме въздържали се на тази точка, запазвайки правото си, като видим становището на правната комисия, ако то е в синхрон с нашите разсъждения, да гласуваме. Господин Бабанов има предложение. Аз благодаря предложението, вече го изказах. Да гласуваме по-целесъобразно с това, което гласувахме на първо четене, а между това заседание и следващата седмица сесията, тези неща да бъдат изчистени, защото ние вече имаме едно прието на първо четене текст, прието в Общински съвет Стара Загора, почти единодушно, мисля, че ако не е напълно единодушно. Така че сега да правим излишни драми, без да гласуваме тази точка по целесъобразност и просто ги изчистите нещата. Може ли да уточните кое е целесъобразност? Дали в тази конкретна точка, което е целесъобразност? Да, господин Радев. Ние по принцип не сме променили нищо. Най-вероятно става просто някаква чисто техническа грешка. Ние не сме променили нищо. За второ четене сме казали това, което гласувахме всички заедно на първо четене. Ама виждали ли го физически? Кое? Списано. Друго е в... Защото е друго. Ние това твърдим, че е друго. Така това казвам, че най-вероятно става някаква техническа грешка, защото като го изписвахме, взимахме на база какво сме гласували предния път, просто е било някаква техническа грешка. Ние не сме изменили предложението си, не сме го променили, не сме допълнили. Добре, смисъл ви ще го изчистите и после като се съберем на председателя. Добре, предполагам, че правната комисия е излезнала със становище да гласуваме това, което сме гласували на първо четене. Ние не сме изменяли. Колеги, доколкото разбрах, при преписване на предложението за второ четене господин Радев и групата на Възраждане са изменили това, което е гласувано на първо четене. Това е проблемът, без да искат. И затова сега предлагам всички да гласуваме, може би въздържали се, докато си вкарат коректно предложение, защото това е различно. Да, защото това е различно от това, което сме гласували. Нали така, колеги? Да. Ето това е крайният резултат от целите дебати. Предложението в момента внесено за второ четене е изменено и няма нищо общо с предложението за първо четене. Да, господин Тенев. Тъй като виждам, че някои от колегите сме гласували, въпросът е да го заредат наново. Не може, докато не е последна точката, може да се... вие сте гласували. Да. Но, нали, идеята е така, че все пак колегите от Възраждане да си оптимизират текстовете и да може наистина да се Добре, мисля, че 20 минути изгубихме за така. Да, за техническа грешка. Евентуално. Ще помоля само колегите от Възраждане, както държат ние да сме точни и прецизни и те да бъдат по същия принцип и да преписват нещата едно към едно от гласуването, защото така има съмнение за злоупотреба и за едно, че сте да подведете Общинския съвет да гласува нещо друго. Не е коректно. И наистина не е приятно. Го заедно с момичета от това става някаква техническа грешка, дори сме си го изготвили само. Ние изготвяме го това сградата. Надявам се да сте през съобщение, че са объркали точката и това не е гласувано да не накълните нещо. Така, продължаваме нататък. Точка 2. На мен още един въпрос. Да. Тази точка, това е решено. Качва се на стената да виси. Точка 2. Наредба за изменение на наредба за определение на административните местни такси и цени на услуги на територията на община Стара Загора. Някои изказвания по точката. Зелената зона. Нали така? Господин Георгиев, господин Тенев, заповядайте да се само може би, господин Петър, ви мога да намерите колегите, че имаме едно предложение на предната комисия, която е за промяна на общинска съдържа. Предложението на нашата комисия беше да се направи някакъв по-допълнителен анализ, като и бяхме против това бързо увеличение на цените и предложим по предложение на господин Янев. Да се помисли дали не трябва да се раздели зелена с синя зона малко да се стесни, там да се направи голямо увеличение, да се мисли към увеличение на таксите по репатриране скобите. И това беше нашето предложение. Първа точка е, само извинете, първа точка е пуста отново, всеки може да гласува както намери за добре. Тоест, предложението беше да се направи синя зона в Гурко, Свети Патраки Тими, Свети Княз Борис Първи и Хаджи Тарасен. И там да тези. Господин Тенев. Да. Моето предложение на колегите, които са от Има такъв народ, според мен самата зелена зона не е на
точно, аз ще ви кажа защо. Защото зелената зона е до Патриарх Евтимий. Оттам нататък в посока изток няма никаква зона. И повярвайте ми, на пешеходно разстояние района Търговската гимназия, Баня Пиперка, паркингите, там става ужас от паркиране на хора, които гледат по периферията и сега смятам, че имайки с толкова рязко таксите за зелената зона, покрайнините, които са на зелената зона, ще бъдат още повече за живущите там. Това ще създаде проблем. Какво е вашето предложение? Имате ли предложение или просто статистика? Тя статистиката е така, че според мен трябва да се разгледа зелената зона, ако трябва, и да я разшири малко периметъра. Така, в този ред на мисли имах такова предложение, когато още господин Николов беше заместник кмет, съм го отправил като общински съветник. Решението на зелената зона къде да бъде се решава от общинска администрация, не от общински съветници. И с заповед на кмета, и ако те решат, могат да я разширят независимо от нас. Господин Чуважев. Също ще да кажа, че това го решава. Единственото, което ние можем да решим е това, което каза колегата Дамен Георгиев, защото разбрах и от колегата Антон Тонев, че вече има въоръжение спрямо гражданите относно този рязък скок на цените на всички услуги. Моето предложение от предния мандат да се образува първо синя зона, която да бъде затворена в суперцентъра Княз Борис, Гурко, Патриарх Евтимий и Хаджи Димитър, която тя да е на 2 лева. А останалата зелена зона, която съществува към момента, да е на 1,50, мисля, че говорихме, 1,60, като другото предложение, което дойде от моя страна е, тъй като аз преди 7 години намалих цените на... По мое предложение бяха намалени цените на скобите на репатрака, сега да бъдат увеличени. Скобите да станат на 40 лева, репатратора да стане на 60 или 70, защото не са барани от 7 години, а всичко е скочило. Заплати, съвсем малко. Да, в момента са пак под стандартните цени за големите градове. Върнахме ги на това, което не е било. Говориш, това са ниските цени, трябва да са още по-високи. 40 лева примерно скоба и още по-високи. Само допълвам, че ги върнахме на цените, преди това. Да. Колеги, цената за зелената зона и това, което се вижда в града, място за паркиране няма. Значи цената е ниска. В съседните на нас общини, които имат зелена зона, навсякъде е 2 лева, проверил съм. И Сливен, и Ямбол, доколкото имат, тя е много малка тяхната. Дори, мисля, че и в Казанлък вече е 2 лева. В Казанлък е 80 стотинки на час. Промениха в тези дни, мисля, че приеха новото. Да не говорим, че градове като Пловдив, София, Бургас, там вече е 3 лева. Имате ли предложение? Това, което е направено. Тази ще се направи. Предложение. Другата точка, госпожо Динева. Имаме решение на групата да подкрепим. Пащам се за това, което сега коментирате. Може би наистина е разумно да се помисли за обособяване на синя зона, защото на практика, нали, като се да спреш центъра на града, ще си плащаш. Да. Там нататък има други възможности, ще вървиш повече полезно и за здраве. Но сме против разширението на зелената зона по смисъла на изказването на колегата Денев. Значи, ако не, но все пак, нали, най-малко, защото някой вероятно не слуша и гледа. Логиката, нали, е да освободим централна градска част. Разширявайки нататък, ме извинява, обаче ако аз трябва да си подам някакви документи в общината, едва ли ще отида да спра чак до Търговската гимназия. Това е доста далеч от съгласна. Може би господин Тенев имаше предвид, че тази зона на града се използва за буферен безплатен паркинг и тръгва пеша по пешеходната зона. Това не е лошо, в крайна сметка. Ами лошо е за живущите, тези, които работят там, в този район, тъй като наистина колите са от двете страни на улицата и знаете, че от Патриарх Евтимий до Чайка всичко е паркинг. Може на паркинга на мола на самата улица. В София е така? Заповядайте. Да допълня, че на предната комисия всъщност обсъдихме това, то е назад във времето сте го дискутирали доста за това, че всъщност няма паркинг. Надявам се, няма си фуниш тук предния път. Не знам за това. Добре. Въобще няма. Съответно беше, че и администрацията се обяваме, ние сме на мнение, че Кия се търси в тази посока някакво
комитет, сега чух доста варианти, твърде, че сме експерти. Всъщност, наистина трябва да хората, които знаят да ги кажат, но всъщност искам да кажа, че не трябва да слагаме каруцата на предложения или първо трябва да осигурим на тези хора по някакъв начин достъпа до центъра и тогава вече да... И какво предлагате от вашата група за Маркетова? Да направим двуетажен паркинг на Музея. То това не е точка на двуетажна точка. Вие подкрепяте ли или не подкрепяте по този начин? Всъщност, на предната комисия съм съгласен с това, което се обединихме. За синя зона и за по-ефтина зелена зона. Разбрах. Съобмисля варианта за синя и зелена. Разбрах. Заповядайте, господин Николов, има думата. Колеги, предложението е резонно въз основа на това, че идеята е да се намали трафика в централна градска част, което е свързано с екология. Колко по-малко автомобили има в центъра, толкова хората, които живеят в центъра и използват тази част, ще дишат часовете. За паркинга е добра идеята, мисля, че администрацията се планува нещо, но трябва да не бъде център на града, трябва да бъде някъде в периферията или на места, където е възможно хората чрез градския транспорт да се придвижват и да ползват за нуждите си центъра. Така че ние също ще подкрепим това предложение. Значи относно паркингите, мисля, че Общинският съвет също може да направи такива предложения. Много отдавна сме коментирали с някои от заместник кметовете в полето между халите и театъра. Спокойно може да се сложи един паркинг ескалатор, който да събира 20 автомобила, а не да спират 4 автомобила. Самия паркинг, който е на операта, може да се разкрият разходките, да се направи метална конструкция, да се направят паркинги на 2 или на 3 етажа. Малкият паркинг, който е пред банка ОББ, също може да стане с такива ескалатори паркинг, както е навсякъде в Турция, и вместо 10 автомобила или 15 да спират 50 или 100. Но това е всичкото въпрос на инвестиция, на предложение, тъй като един такъв ескалатор е в рамките на 100 000 лева, които да бъдат заложени в бюджета и да бъдат купени от община Стара Загора и да бъдат сложени. Там е с автоматично плащане, с билетчета, с такса, с всичко както се му е реда. Така че има решение, въпросът е да се вкара като предложение, а не само да го коментираме на комисии и да се изразяваме мнението. Има ли други изказвания по точката? Не. Предлагам да гласуваме. Така, точка 3. Приемане на правилник за изменение на гробищните паркове. Точка 2 не изляза за гласуване. Ще излезе, да не губим време. Да, добре. За гробищните паркове някой има ли какво да се изкаже? Не, приемаме я. Така, декларация за състоянието... Ще гласувате, колеги, спокойно онлайн. Декларация за състоянието на Мини Марица изток. Аз първоначално може би ще дадем думата на вносителите. Не, първо трябва председателя, ако може да се върне на Общинския съвет. За да не даде обяснение това нещо, как е допуснато да влиза. Значи, председател на Общинския съвет ще се върне, ще се чуе с него и ще дойде. Само преди това ще даде думата на вносителите, които да обяснят. Искам процедура. Значи тук самата точка в този внесена, аз не виждам кой е допусна да влезе вътре. Смисъл такъв, това нито има депозитир за решение, нищо, то не е точка. Има ли някакъв вид? Няма. Има ли обструкции от правната комисия? За Марица изток. Значи аз не виждам какво ще гласуваме. Какво обсъждаме? Господин Чорбаджиев, разбрах, искам да чуя правната комисия, там са събрани 6 юриста. Те ако нямат обструкции, вие ще кажете какви обструкции. В комисия нямаме възражение и сме приели постъпилия материал за сведения, тъй като с него няма формулирано предложение. Така че с постъпилия материал се иска разглеждане на въпроса и евентуално изготвяне на декларация. Стана ли ясно, господин Чорбаджиев? Не, значи не ми е ясно. Извиняйте един по един, госпожа Динева. Аз нямаше да се изказвам въобще, безспорно това е тема, която е изключително важна за нашия регион. Едва ли някой от тук е против казаното. Добре. Обаче, се хващам за думите на господин Анков. Вие казвате да я приемем за сведение и оттам нататък да работим, да изготвим декларация. По две думи не виждам какво ще гласуваме и аз в тази ситуация. По-скоро колегите могат да излязат, да се изчитат в началото на заседанието. И ако нещо трябва да се приема като проект за решение, по думите на господин Анков,
то трябва те първо да се изработи и да има някаква форма. Нали? Не сме на различни. Да. Добре. Също е странно как влиза като точка в дневния ред, след като няма какво да приемем една декларация, никакъв проблем, колегите от... За да четат, приемаме за сведение. Добре, господин Николов. Аз съм почти на същото мнение, защото наистина декларацията е важна за региона, за всички. Аз не виждам някой да не я подкрепи. Идеята е, че трябва да има насоченост. Тази декларация трябва да е насочена към някой. Ние ще я приемем и да я придвижим дали до Народно събрание, дали до министъра енергетика, да има насоченост. Само това трябва да се промени. Иначе всичко окей. Така да накрая. Хайде. Да завършим. Давай. Не, то няма спор, по-скоро коментар на Не процедура. знам дали сте обърнали внимание, наистина декларацията е насочена към вас. С апел към всички вас, които сте седнали. В крайна сметка в нея ясно се казва. Сега дали чисто правилно трябва да е към точка или не, няма да коментирам. Казвам две думи относно нея и това какъв апел имаме към вас. Това е ясно, че сме Не, чели не декларацията. апела към нас. Ние декларацията сме чели. Ама този апел не би следвало да е към нас като общински съветници. Ние сме едно, нали така? Абсолютно, да. Ако нещо искате да кажете на общинския съвет, че излизате в рамките на процедурата е нашия правилник и считате, че ние чуваме и казваме да, така. Може и по имейлите, госпожо. Обаче, Може и по имейлите да ни пратят. Не, но има процедура да се считат на Права сте. заседания, за да Така е. бъдат гражданите. Госпожо. Обаче, какво да гласуваме Може тук? да ме може. Да, само мисълта ми в контекста на декларацията да ни коментираме, защото всички сме я чели по процедурата. Супер. Що там има шаманско изпълнение? В крайна Да сметка, документираме. това, че е влезнала така, както се изрази господин Чубачев, сигурно е правомерно. Отдали дебата не още сега и аз се радвам, че е така. Всъщност, искам да кажа, за неразбрани, защото в правна комисия е възникнало като проблем, че ние всъщност апелираме да изготвим такава декларация. Това е ясно, това го разбрахме. Говоря за процедурата. Госпожо Овчарова, господин, извинявайте, но наистина отделяме много време за някакви неща, които мина 35 минути не сме разгледали нищо съществено. Дайте малко по-стелното да работим, комисията е до 4 часа. Просто идеята на всички колеги, доколкото разбирам на всички, е, че това няма място в дневния ред и няма какво да го гласуваме. Вие ако искате да ни съобщите нещо, или ни пратете имейли на всички групи и съветници, или излезте и го прочетете както е другия ред. Това е. Иначе е ясно какво искате да направите, ясна е вашата защита, нашата защита, позиции, декларации, всичко е ясно. Госпожо Овчарова. По процедура Да. също ще да се изказвам. Ако се прави предложение към Общински съвет да взема някакво решение, то трябва да бъде отправено като предложение. Ние ви предлагаме да приемете такива и такива текстове. В случая няма такова предложение, няма такова гласуване. Това е просто да Разбрах, продължаваме на Само това. един много бърз въпрос. Да. Нали, аз съм от този мандат съветник. Имам спомен обаче в предния общински съвет, приета декларация. Не бъркате нещата. Нека Тя да е обясня Да, за приятна приятна декларация. декларация, че нали и оставката ми стига за нея. Така, тогава тази декларация, всички ние, които се бяхме събрали политическите групи, тя беше насочена към министър-председател, към министри, към президент, към каквото се сетиш. Така или иначе, нали, няколко неуспешни опита, неща се връщам назад, но имаше някаква идея в това и конкретика. Ние искахме някакви конкретни неща, които да се случат и ги бяхме адресирали към тези, които зависи. Какво стана с нея? Нищо по да стане. Изпратихме я до когото трябваше. Колеги, колеги, в случая, извиняйте, господин Янков, 3 думи и мълквам, повече няма да се казвам. Нали, понеже вие казахте по същество, ние нямаме никакви претенции и коментар по същество. Ние имаме коментар по процедурата. И смятаме, че в случая, така както е внесено, добре ли разбрах, аз говоря за мен си. В случая, даже не съм се заравила в конкретиката, защото няма какво да гласуваме в тази ситуация. Излезте, изчетете и толкова. Колеги, искам друго да кажа. Може би нашите колеги от Левицата и СНЦ Замолец и Изток са гледали цирковете, които станаха с предната декларация, която беше внесена лично в нашата група и от мен. И бламирането от всички групи, защото искаха и те да са вносители, и после я внесах всички вие заедно.
И за да не стига до същата колизия, да ги излагате пред цяла Стара Загора, че са измислили с декларация, са поискали да бъде внесена от всички, да не се получава циркъл в предния мандат. Затова ги разбирам какво искат да направят, просто объркали процедурата, продължаваме напред. Всичко ще е както трябва. Точка 5. Приемане на начален ликвидационен... По същата точка. Гласуваме. Не гласуваме. Не гласуваме. Да, Ще но извадим нямаме от предложение, да. Хвали са от дневния ред, не гласуваме. Това искахме да... Точка 5. Приемане на начален ликвидационен баланс на автосервис на здравните заведения. Изказване. Минаваме към ликвидация, защото няма пари, няма какво да се прави там. Добре, качане за гласуване. Точка 12. Обезщетения са земеделски земи от общински поземлен фонд на основание член 45 ППЗ, мотивирано искане на началника на Общинска служба земеделие Стефан Бойчев. Става въпрос за един човек от Преславен, доколкото съм чел предложението, който ЖП инфраструктура са му отнели парцел и в момента иска подобен парцел в друго землище, Хрещени или може би госпожа Бушкова ще обясни. Така, това е обезщетяване по член на параграф 27 от Закона за собствеността, ползване на земеделските земи. Да. Там се казва така, почти дословно, всички неприключени сделки по обезщетяване с земеделски земи се приключват по този закон във връзка с член 45 потвърждам. Този господин Земски на Зия Шалиово е имал имоти в село Калифоново. За тях тези земи, които не са му възстановени, е бил обезщетен с земи по член 19 от остатъчния фонд. Част от тези земи обаче влизат за разширяването и обновяването на железопътната инфраструктура и след като се прави една става някъде около 2 декара или нещо, която земя трябва да бъде обезщетена. По закона и по правилника от закона Общинска служба земеделие прави мотивирано. Той бяха представили два имота. Значи един имот е за овощна градина, на него му се възстановява, значи на него му възстановяват говоря земи, ниви, и ми говорим за овощни градини и нататък. Общинска служба земеделие му прави предложение един имот да бъде овощна градина, а другия имот е в друго землище. Тоест, те са в две различни землища. Един имот имаме и договор, който е за 8 години. Това е ясно, да. Писахме, той е предистория, той е защо втори път се вкарва. Значи ние писахме, не бяхме съгласни с това предложение, предложихме други имоти, които са в самото землище, но те казаха, че не са удачни. И така пак се върнахме на последните две. Те са едното е в Хрещени, а другото е в Дълбоки с съответната стойност. Остойностяването, значи вие може да спустите на обезщетението е на база решение на... Разбрах. Добре. Сега, колеги, накратко. 12 години, докато е директор от дирекция Марана Николова, не е пуста нито една такава преписка. Винаги е отговаряно с отговора няма земеделски земи, няма земи за обезщетение, дръжте имотите. Имаме много такива хора, които са рязани години наред. Аз имам човек, който се е обръщал към мен за помощ, който има възстановена земя под моста до Бедечка и му се отговаря няма. По принцип процедурата е, когато тези земи по член 19 се пазят точно за обезщетение на бивши собственици, по принцип процедурата е, когато няма в конкретно землище, може да се даде от друго землище. Защо сега за първ път почва да се прави това нещо и може ли да продължава да се спира, аз не знам, може би ще обяснят госпожа Делчева и госпожа Бучкова, но е прецедент в община Стара Загора да се случва това нещо, това е първата така преписка. Това е моето изказване по темата. В случая аз не виждам нищо лошо. Единствено, което ми направи лошо впечатление от изказването на госпожа Бучкова към човека, не към нея, а към човека, е, че му са му предложени земи в същото землище и той има големи претенции. Това е единствено. Казахте, че сте му предлагали други земи, които той е отказал.
Ние предложихме на общинска служба, понеже... На община, те са отказали, да. Нали, единият имот... Те там са отказали, да. Значи, приятно някой от вас, вие да имате сключен договор с общината за 8 години. Да засадите някаква... Да. И следващия момент да ви кажа, вижте какво, тук обезщетяване служи за обезщетяване и на вас няма да ви е приятно. Така е, със сигурност. Затова ние искаме да защитим интересите на хората. Така е, както много на правилно. общината, така и на хората, с които сме сключили договор. Разбрах, госпожо. Заради това ние сме предложили други имоти от поземления. Имах предвид, че до сега никога не сме предлагали нищо, а се отговаряло, няма имоти. Това имах предвид. Ами, те са, за сега са само две предложения. Това е първото, само да ви има още едно. кажа, че има още едно, което е на бюрото на госпожа Делчева, за много имоти, възстановени в Бедечка, които искат обезщетения във всички села по член 19. И което, ако дойде при нас, ще има доста сериозен скандал, как са възстановени тези имоти, защо се предлагат други имоти и така нататък, но това е друг въпрос, който няма да коментираме сега. Госпожо Чакова. Уважаеми господин Янков, искам да ви помоля на всяка сесия да не казвате как госпожа Марияна Николова нищо не е вършила през 2012. Не казах това. Точно това. Напротив, казах, че никога не е пускала такива преписки. Това са две на различни неща. заседание на комисията вие коментирате как едва ли нещо не се е случило в общинска собственост. Не е пускала такива преписки. Значи вие се чувствате лично обиден, аз имам право на мнение. Защото лично аз съм молил за такива преписки да помогнем на граждане. Много време и госпожа Бучкова е тук и може да... Може ли вратата по-тихичко, като говорите отвън, защото пречите на комисията? Благодаря. Не съм казал такова нещо. заседание на комисията казвате как госпожа... Има ли право на мнение? Това не е правило или друго. Госпожа Чакова, имаме право на мнение. Може ли да се изкажа тогава? Не изопачавайте думите, защото, както ви предупредих в началото на комисията, в момента има запис. После ще го пусна и ще ви очаквам да ми се извините. Защото аз това, което казах е, че Марияна Николова никога не е пускала такива преписки, а не че не си е вършила работата. Затова ви моля да бъдете по-прецизна в изказванията. Има запис, ще ви го изпратя после. Да. Не е нормално да се делят хората, една баба да стои 8 години с 3 декара под моста на Стара Загора и никой да не ги обезщетява и да се подиграят с жената, а тук в момента в един момент да тръгват преписките, да се обезщетяват хора поради незнайни причини, че из претенции, кои имоти били хубави, кои били ставали, кои не ставали. Тази преписка от много време се върти, не казвам, не съм... А защо не сте я пуснали до сега? Ами защото имаш комуникация точно с Общинска служба земеделие. Аз тук в случая имам един въпрос. В единия акт за собственост пише, че земята е по член 19, а в това факта за общинска собственост на землището на Дълбоки не е отбелязано, че земята е по член 19. Земята на землище на село Крещени, дали е по член 19? Да, член 19. Акта е активен, значи съгласно член на 59 алинея 1 от Закона за общинската собственост, при влязла в сила кадастрална карта, се преактуват всички имоти и по кадастрална карта. Значи първоначалният имот, който е актуван с акт за 11449 от 2013 година е по член 19. Точно смисъл, проверяваме всичко. Всичко е преглеждано. Добре. Други изказвания по точка? Няма. Точка е качена, моля гласувайте. Следваща точка. Придобиване в собственост на сгради, построени върху имот общинска собственост в село Оряховица. Това предполагаме процедура, предлагате на нас като са собственици. Да. Значи, колеги, къща с отстъпено право на строеж, длъжни са първо да я предложат на нас, преди да я продадат на друг собственик. Ние или приемаме да я изкупим, или отказваме и те я продават на друг собственик. Това е точка номер 13. Какво е мнението на администрацията? За какво не е така къща в Оряховица? Моето мнение е също, може да има други. Да, иска колегата Климент Пенчев да чуе вашето мнение. Това съм предложили два варианта за решение, Кой вариант пуска се гласуване? Според мен трябва да ги пусне и двата и всеки да първо и добре. вариант
ако той не дава съгласие, Не, Той значи не как ще значи е направи? ясно. Ако мине, значи е ясно. Да. Ти как Така, точка 14. Колеги, точка 14. Давайте съгласие. Колеги, какво е? Сега ще го кача, просто за да не стоим да губим време, продължаваме напред. Едно. Ще го качи, ще го апгрейдне, сега ще го направим. Даване на съгласие за промяна на пункт ПР. Господин Анков, си ли кажеш нещо? Пункт ПР, частта му относно УПИ 538 и част от алея с осови точки 39 и осови точки 42 в квартал 26 по ПУПа на село Лясково, Стара Загора и изключване на предварителен договор за образуване на съсобствено регулиран поземлен имот. Частен дом иска да се закупи част от улицата, която е достатъчно широка, нали така? Не, защото няма абсолютно никакъв достъп до самия имот. Няма достъп от транспортен достъп. До сега те ползват тази алея, която е алея, то не е улица. Или пък от съседния имот, който има транспортен достъп до улица и която е по-удобен. Хората ползват съседен имот, за да могат да влезат в... А тази алея не е ли общинска публична? Да. Защо не я ползват за минаване? Защо не я ползват за минаване? Ами защото нямаш транспортен достъп. Как ще влизаш от... Значи всеки урегулиран поземлен имот трябва да има достъп до улица. И как е построена тази къща? Как е направен този имот, пък че да няма достъп? Не, тук нищо не Нищо не като хора. Няма вариант, който ще го проектира. Няма кой да даде разрешение за строеж без достъп. Без достъп. Аз на база това, което гледах на скици, ми изглежда, че има достъп и ми се вижда, че едно парченце... Иска да си увеличи имота, да. Преди кажете го едно към едно, какво е за да разсъждаме? Казваме, видях, иска да се увеличи. Я пиш на кого е. Значи според мен там е много голямо уширение, човека иска да си изправи имота, защото е триъгълен и крив и намерил начин да купи част от улицата. Въпросът е на нас дали ни пречи това нещо и дали ще пречи по някакъв начин на жителите на село Лясково. Един голям площад е. Доста голям изглежда, да. Не създава проблем. Да. Добре, качваме точка за гласуване. Точка 15. Отдаване под наем на бистро Константин Ирчек, това предполагаме Сан Сосито. Госпожо Делчева, Сан Сосито ли е това? Да, Сан Сосито. Да. Многократно обявявам на търг. Там има проблем с това, че бившият наемател има оставени вътре. Да, им извива. Така нататък, поели сме ангажимент да помогнем, съответно, ако се яви вече с новата оценка на нов наемател, да помогнем за освобождаване на помещението с Помещение помощ хора и така нататък, защото възможните освободи помещението, това сме възложили нова оценка, за да може евентуално да се появи на наемател, помещението ще е вече отговорно. Той ги изнудва за подобрението, доколкото знам. Не е подобрение. Той сега дали иска подобрение не мога да кажа, но факт е, че помещението е заето. Това е големия проблем за бъдещите наематели. Аз имам друго съмнение, тук юристите ще се надявам, че ще ме подкрепят. Този човек е там повече от година, повече от 6 месеца без договор. Той в момента по закон се води владелец. Единствен начин да го изхвърлите е през съда. Вие не можете да го изгоните. Моля юристите да му поправят, ако грешат. Какво да е, той си предава предишно? Добре, няма, извинявай. Той стои вътре, заключил е помещението, той държи ключа. Не работи. Къде е ключа? Няма значение. Има един термин, който се казва владелец и... Имаме ключове за владелец. Извинявайте, колеги, обаче ние да обявим Да, той зависи, той да печем някой тървек. Не го пуска. Иска подобрение, иска... Нека да ни Добре, гласуваме точката. Ще е интересно, ще е как ще се завърши казуса. Точка 16. Отдаване под наем на тръжна процедура. Сега, колеги, кажат се господин Бабанов, спокойно. Тази, която стои. Господин Бабанов.
всичко гласувайте, както Ние е време гласувателно. Да. Само вие. И Константин Репчев. Така, предстои ни серия от еднакви точки, стаички по всички села за интернет. Да, някой ако има изказване? Не. Значи качват всички точки и ни Вървим напред. С цените на оценителя. С цените на оценителя, без да ги бараме каквито да са те, за да не нас съдят. Така, и стигаме до точка 22. Уреждане на регулационни отношения. Вариант 1. Колеги, моля, гледайте ги тия телевизори. Продължаваме, господин. Коя точка си? 22. Точка 22. Уреждане на регулационни отношения и прекратяване на собственост чрез замяна в село Лозен. Пак тук следват такива прекратяване на собственост. Село Дила, село Бъдеще, село Дълбоки. Някой има ли изказвания по тези точки? Село Загоре. Прекратяване на собственост. Изказвания? Не, прекратяване на собственост до 27 точка, до 26 точка включително по цени на оценител. Точка 27. Продажба на общинско жилище, находящо се в град Стара Загора, Самара 3, на настанен в него наемател. Изказване. Господин Чорбаджиев. Каза се на сесията, че общинските жилища не достигат, а ние ще ги продаваме. Какво правим? Господин Чорбаджиев, аз казах на сесията, ако сме слушали внимателно, че общинска администрация не може на своя глава да спира продажба на общински жилища. Това можем да го направим ние с промяна на наредбата. За това ние с наредбата, значи с гласуване против ще го направим. Смисъл, госпожа Делчева няма никаква вина, че влиза това нещо. Да, госпожо Делчева. По отношение на продажбата на общински жилища, бяхме говорили още на първото заседание на Комисията по общинска собственост, че ще се пристъпи към даване на предложения за продажба на жилища и когато бъдат обезпечени всички заявили желания за картотека от миналата година. Към настоящия момент, както е написано и в предложението, всички чакащи имат възможност да бъдат настанени, просто да чакат да приключи процедурата след последното заседание на Комисията по картотекиране. Няма да има чакащи от изминали години. Освен това сме поели ангажимент, господин Няков предложи една идея за търсене на вариант за подобряване и ремонт на нови социални жилища, което е в южното крило на Березов, а днес сутринта ходих да гледам още едно помещение, което на Лозове, която също пустее от много години, също е една огромна сграда и също да това се търси вариант с проектиране и разработване за изграждане на социални жилища. Така че ще се търси вариант за изграждане на социални жилища, още повече, че сега съществуващите социални жилища на Мусала 26 до края на годината се надявам, че с ваша подкрепа ще успеем да си настаняваме и там хора, които ще бъдат подписирани. Тази сграда на Руско 2 не сме ли със собственост? Само в имот, защото искаха и разрешение да си спомня, да. Сега един въпрос и то не е въпрос толкова, да го кажа преди към госпожа Делчева. При предлагане на тези предложения за закупуване, извършва ли се проверка дали наемателя отговаря на изискванията да бъде наемател? Това е много важно, също така разбира се, че няма как да бъдат картотекирани и настанени без да отговарят на изискванията. Прави се, разбира се, всяка година се изискват документи от хората, които продължават да отговарят на изискванията. И само да допълня моето лично мнение, смятам, че ще бъде подкрепено, ако се отворим за промяна на наредбата, е, че срокът от 5 години е недостатъчен за това да се предлагат вече жилищата за закупуване. Смятам, че този срок трябва да бъде поне 10 години, за да има две подготвителни настанявания, след две подготвителни изтичане на срока. Сега, колеги, има един въпрос. Значи, той отговаря на изискванията за социално. Извинявайте да се изслушвам. Да се довърша. Значи, той отговаря на изискванията за социално жилище, нали, с определени ниски доходи, а в следващия момент той закупува жилище за определена сума. Тук има някакъв тежък парадокс. Казвам го тежък парадокс, защото той откъде ще има средства да го закупи този жилище. Така, възоснов. Значи обаче той е с ниски доходи, които е под прага на това, за да направя жилище. Нещо има тежък парадокс. Сега всеки път почваме да разглеждаме хората като индивиди. Откъде има средства, откъде няма средства, подава се документи, те са длъжни да ги вкарат. Ние, ако искаме, ще приемем или няма да приемем. Това е. Господин Гинев.
Това, което казва господин Николов, в следващата точка имаме апартамент с 83 квадрата. С жена настанена си на 20 години и го продавам за 130 лева. Това са 55 хиляди евро. Кредит, живееш в социално жилище, ти виж 55 хиляди евро кредит. Това е абсурд. Но е пълен абсурд това. Колеги, Валян има 25 човека. Колеги, прави господин Николов. Колеги, господин може да помоли майка си, да си тя да си баба си. Защо няма право да си колеги, моля за ред. Колеги, тук изясняваме кое ме колеги. Господин Бабанов, има думата. Колеги, ние, хората имат право да поискат закупуването на това жилище. Ние определяме цена, пазарна цена. Дали тази цена е висока, ниска, дали е поносима, тя е пазарна. Ние няма друга цена, това да определим. По пазарна оценка. Тези хора виждат пазарната оценка на този имот и решават. Можем да си го позволим, можем да изтеглим кредит, не можем да си го позволим, продължаваме да бъдем наематели. Колеги, мисля, че избягахте от темата. В момента по нашата наредба ние след 5 години имаме право да им го продадем. Госпожа Делчева, това, което предложи и това, което и по принцип аз с това не съм съгласен, ще кажа защо е да се вдигне срока на 10 години и да не може след 5 години да искат да купят апартамента, да искат след 10. Аз съм съгласен с това нещо поради една единствена причина, че това не са наследствени жилища, в които някои си мислят, че да живеят до живот, после ги прехвърлят на децата си, после на внуците си. И имаме семейства с по 2-3 общински жилища, баба, син и внук. А това са жилища да се подпомогне стартово на социално слаби семейства, да стъпят на крака в живота и да успеят. Ако това е моето презумпция, за да не са 10 години. Защото и ние ги обичаме, това не е до живот да живеят там. Но, ако искате да не се продават тези жилища, можем да сменим наредбата и да не ги продаваме. Всички останали приказки са популизъм. Това е. Аз съм госпожо Чакова. Аз искам да попитам на заседание 3, което се провеждаше на 7 декември. В дневния ред бяха включени 3 общински жилища. Тогава бяха изтеглени от дневния ред. А сега виждам само 2 от тях. Третото общинско жилище, защо не е включено в това заседание? Има ли някаква причина за това? Ще бъдат включвани поетапно, няма никаква причина, просто искаме да натоварваме толкова много въпроси или може би се чака. Не мога да ви кажа процедурно. А тези са същи по тогава. Бяха изтеглени, както ви казах, преди това, чакахме да мине комисията по протестиране и да видим как ще се движи настаняването. Ако имаше чакащи допълнителни хора, бяха да отърнем този въпрос, да вървим към програмата на жилището. Не ми отговорите. На миналото заседание има внесени 3 общински жилища, очевидно готови за това да бъде взето решение или да бъде отхвърлено. Сега има внесени 2. Питаме каква е причината третото да не е внесено, защото иначе е някакъв субективен опит. Честно казвам, няма някаква субективна причина. Причината най-вероятно е обективна. Тези проекти са готови, са ни поднесени като готови, са ни предложени. Това не е отговор. Това не е сериозно. Възможно е хора да се отказали, не мога да ви кажа в момента. Госпожа Дучкова едва ли не знае, нали? То няма 50 общински жилища, има 3. Не знам. Колеги, да, госпожо Чакова. Да, съвсем накратко, след като веднъж сме решили да отложим решаването на тези въпроси по отношение на общинските жилища, за да бъдем последователни, считам, че трябва и в момента така да постъпим. Като бъдат оттеглени от дневния ред, ние се активираме да се променим наредбата по-бързо, за да можем да действаме съобразно интересите на общината. Да, госпожо Делчева. Извинявам се, ставаше въпрос за жена, която живее в голямо жилище, което надхвърля жилището. Точно така. За това не е За това, ако може ли реплика на госпожа Чакова? Да вземам думата като останали. Само аз чакам. Само че говориш на тази комисия, не съм махнал. Господин Бабанов. Сега имам реплика към госпожа Овчарова. Първо, нямаме такова решение взето. Да. Аз винаги съм поддържал тезата, че тези хора имат и законовото право, и морално право да закупят тези жилища. Или поне да кандидатстват да ги закупят. И докато, както съм се изказал и преди, докато община Стара Загора няма нужда и
гражданите нямат чакащи, които да имат нужда от повече социални жилища, аз не виждам и причина ние да държим просто някакви имоти само за да имаме имоти. Имоти трябва да се има, за да има някаква цел от тях, за да има някакъв смисъл. В продължение на изказването, господин, само извинявайте, в продължение на изказването на господин Бабанов, което го подкрепям, специално за новите колеги ще обясня каква е идеята. Ние в момента нямаме моралното право да дискриминираме хората. Защо дадахме на Минка предния път, а на Пенчо не даваме? Предположение, че наредбата не е сменена. Ние в момента имаме 500, госпожа Делчева ще ме поправя ако греша, 550 апартамента останали, които са пръснати из целия град и те реално са неконтролируеми. Визията на Общинския съвет. Знаете, че прекъсвам, така ли неконтролируеми ли са, госпожа Бошкова? Само да не ме прекъсвате с глупост. Неконтролируеми, защото така казвам Господин Чорбаджиев ще помоля за... Не, защото когато се твърди, но нещо трябва да е вярно. Господин Чорбаджиев ще помоля да не се спекулира. Имам предвид, че са неконтролируеми и госпожа Делчева ще го потвърди. От гледна точка на това, че в жилищен фонд работят две жени, които нямат физическата възможност да обиколят 560 апартамента всяка година и да напишат доклад за тяхното състояние. И ако госпожа Делчева твърди друго, аз ще поискам като председател на комисията доклад за състоянието на всички жилища, за всички подобрения, за всички ремонти и така нататък. И това е идеята да бъдат събрани всички социално слаби семейства в отделни блокове. Другото, което е, колеги, като Общински съвет, господин Чорбаджиев, като свърши, ще ви дам думата. Ако мислите да не ме заболи ръката, да, първо беше господин Радев. Другото, което искам да кажа, след една година изтича 5-годишния срок на метрологията. Там се освобождават 60 апартамента. Там се освобождават 60 апартамента допълнително. Така че общината, моля пак да не се прави популизъм заради камерата, да не се говорят неверни неща, да не се говорят глупости, да се държим като на пазара, както каза господин Георгиев. Малко по-сериозно, общински съветници сме, би трябвало тази информация да я знаете, не аз да ви уведомявам какви жилища имаме и какви нямаме. Плюс това сте били председател на Комисията по общинска собственост. Господин Радев, заповядайте. Бих искала дуплика. Да, заповядайте, госпожо Овчарова. Искам да бъда правилно разбрана. По-скоро въпросът ми е какво се промени от момента, в който бяха внесени за решения тези апартаменти. Аз ще ви кажа, имаше 10 семейства чакащи, вече ги няма. Това се промени. 10 семейства не бяха настанени, стояха отвън. Окей, това исках да разбера. Каква е промяната, за да може да се вкара към настоящия момент факти? Имаше чакащи, сега няма. Нямаме чакащи. Господин Радев. Аз точно в тази връзка беше нещо, което исках да кажа. Дали не е хубаво все пак да се оставим някакъв буфер от жилища, точно така, да не се случва да има чакащи, в момента няма чакащи, нали, давайте да продавим. Не е хубаво да се направи една сметка долу върху трябва. Господин Радев, имаме 60. Нямаме ги. Имаме няколко месеца. Има ги, току-що казах, че може. Сега. Добре, това е. Госпожа Делчева. Може да отчетете и следния факт. Имаме семейства, които, както в случая с маломерното жилище, този човек е пенсионер. Той отговаря на условията за настаняване на общинско жилище и едва ли някак да се придобие по-висок доход такъв, че да се наложи да напусне общинското жилище. Тоест той ще остане да обитава това жилище най-вероятно по това жилище. Защото такъв е социалният му статус, че той вече няма да придобие значителни доходи за напред в живота си. И когато имаме такива хора, които продължават да отговарят на условията за картотекиране, ние ги настаняваме, т.е. ги прекартотекираме, те продължават да западнат ще 10-20 години. Хора с увреждания, пенсионери, многодетни семейства, при които няма развитие, те така или иначе остават с възможност за картотекиране и те си остават да обитават тези жилища само под наем. Другото, което искам да кажа, което не чухте, може би не разбрахте госпожа Делчева, защото тя го обясни, но никой не реагира, по което разбирам, че не е станало ясно какво точно правим в момента с общинска администрация, с кмета и с общинските имоти. В момента са намерени едната сграда е новото крило на МРС, втората сграда е на Славянска 2, две огромни сгради,
които ще бъдат ремонтирани по ПВУ и ще бъдат създадени над 100 нови апартамента. Може би не го разбрах това нещо и затова така да говорите по темата. Така че ние нямаме недостиг на жилища, напротив, имаме излишък от жилища. Сега предстои намаляне на условия, увеличаване на изискванията на наредбата, защото по предното предложение, когато я изменяха по мое предложение, се е вързана с минималната работна заплата. В момента това означава, че целият град може да кандидатства за общинско жилище. След като в 4-членно семейство никой не взима 4600 лева заплата. Затова ще се намали на, както говорим за госпожа Делчева, на минимума на социално слаби, който е заложен от Европейския съюз 550 лева и така да се ограничи всеки да има право да кандидатства за общинско жилище. И ще има още повече свободни жилища. Заповядайте, господин Димов. Да, господин Ред имаш. Само колеги да ви кажа, че тази стратегия... Извинявайте да се изслушаме само. Ще дам думата, че говорим два пъти, сега ще дам пак. Господин Бабанов, извинявайте. Господин ще каже нещо с мен. Това ще го дъвчим, докато нямаме ясна визия. Да, съгласен съм, намерени са крила. Както бях сега ще се дадат още, но нека да ги видим, когато започне. Идете в метрологията и ги вижте, 60 жилища. Да, но ремонтът е колко години? Те са чисто нови. Те са чисто нови. Празни. Сега говорим за крила на МРС. Това са допълнително бъдеще. Бъдеще, но ние сега говорим в бъдеще. Ама имаме 60 готови празни. 60 празни апартамента имаме в момента. Опитвам се да кажа, че когато ни се представя всичко като една стратегия ясна и точна и приятна с консенсус, няма да има повече. Това няма ли стратегия? Ами в стратегията не смятам, че беше написано нещо... Добре, ще го внесем в стратегията. Господин Чурбаджиев. Има още един проблем, който смятам, че община Стара Загора не върви в правилна посока. Събирането на социално слаби на едно място противоречи на много стратегии. Да ви кажа, колеги, имайте го предвид. Значи, знаете много добре колко пъти сме казвали, че в този блок, примерно има много социално слаби и никой, нали, там няма цена, никой не ги иска апартаменти. Защо е така? Групирането на социални слаби на едно място не е правилна стратегия. Аз мисля, господин Чурбаджиев, че вие бъркате процеси и социално слаби. Те там тия хора не са процеси. Значи идеята на тези хора да статистически семейства. Да бъдат интегрирани. Ще видите какво ще стане след 2 години горе на Мусала. Ма това са нормални семейства. Вижте, социално слаби са някакви пошлаци, които сме ги събрали от улицата. Това са нормални хора с работа, с деца, просто доходите им са ниски. Така. Казвам, че стратегията... Извиняйте. Няма нищо против какви са хората. Казвам, че... Да. Под точката апартамент продажба Самара 3. Да, гласувайте, моля. Чурбаджиев прав си за интеграция на ромско население, тук са съвсем различни. Това няма нищо общо в момента. Значи никога не съм говорил на тема... Продажба 28. Това не казвам, че става дума, че не трябва да се... Продажба на общинско жилище, находящо се на Петко Рачов Славейков, номер 1, вход 0, етаж 1, апартамент 5 на настанен, в него не е мател. Ако няма изказване точно за апартамента, да го гласуваме. Защото ще го гласуваме. Те са две продажби, не една. Да, две. Самара го гласувате, качено е, в момента трябва да е качено и Петко Рачов Славейков. За цена на оценител. Господин Пенчев, сте ли го? Не, разбрах. Така, сега продължаваме с точките, които аз смятам, че са... само извиняйте госпожа Делчева и госпожа Бушкова, тъй като и тези точки искаме вие да ги чуете и ще имам молба към вас друг път също да ги разглеждате, да казвате вашето становище, защото се оказа, че ще има много страшни нарушения с общинската собственост, ако не се вникне в тези точки и не минават през вас. Те са 7 точки, които е хубаво да ги чуете и да чуете становището на комисията. Да, ами сега ще ги прочита така или иначе. Значи започваме с точките, които касаят пряко общинската собственост. Само преди да започна да ги чета, искам да кажа, че след обстоен анализ бяха оттеглени две точки вече. Точка 41 и точка 55 за село Пряпорец, тъй като се оказа, че там има грешка в кадастралната карта и път държавна собственост, който сервитута е 25 метра от ръба на асфалта, е написан, не знам защо, в кадастъра, може би трябва да обърна внимание точно госпожа Делчева и госпожа Бучкова, пътя е написан общинска собственост. Този път не е наш, не знам защо пише, че е наш. И по този начин щеше да мине строителство с под 25 метра за строителна линия от ръб асфалт, какъвто е закона.
В момента съм сезирал главния архитект на изпълнението Мартин Паскалев, давам информация на госпожа Делчева и на госпожа Бучкова и се надявам да се вземат мерки по смяна на НТП-то през кадастъра, защото в момента това поставя ситуация, в която да бъде погазен закона и да бъдат построени жилищни сгради на по-малко от изискванията. Госпожо Динова, заповядайте. Благодаря, искам думата в началото, защото, за да не го казвам във всяка една от точките, предполагам какво ще подложите на дебат, вероятно точки, които са свързани с устройство на територията най-общо. Аз ще поставя въпроса в комисията СРТ, да използвам възможността да кажа това, което смятам и в присъствието на ресорния заместник. Също считам, че макар тези точки да са готвени от другото направление, е много важно да чуем становището на общинска собственост, защото в много голяма степен, когато гледаме точки свързани с устройство на територията, се засягат общински имоти, било в съседство, било и това е много важно, защото в един момент това е ущърб, би могло да бъде ущърб на управлението на общинската ни собственост. Това вероятно ви знае колегата и аз ви предлагам, господин Яков, да го изпишем, ако сме на това мнение всички, да го изпишем като становище, като препоръка към администрацията, когато да има едно съгласуване с направлението на защото и мисля, че сте съгласна, че това има необходимост, защото в един момент изпадаме в някакви ситуации, връщайки се назад във времето, в един момент, нали, петия етаж на него прави обратно и после като станат проблемите, и ти викат, които са виновни, извинявам се. Колеги, искам да го обясня, да бъда разбран правилно. До сега ТСРТ, за тези, които не знаят, за госпожа Делчева, за всички нови общински съветници, искам да ви обясня. ТСРТ минава анблок. Пупове, перета, перезета, олпета, всичко минава, пупове, както анблок и заминаваме. Обаче, когато човек влезе в детайлите и започне да гледа какво се случва реално и колко общински имота ние ги усъкатяваме и не ги развиваме, ще дам пример, който по-ще стигнем до него. Примерно в землището на Малка Верея фирма Чакалов образува цял квартал, а между неговия квартал и селото има наш общински имот пасище с отпаднала необходимост. Ние можем да му сменим предназначението, да го парцелираме и да го продадем за къщи. Един елементарен пример. Обаче ако госпожа Делчева и госпожа Бучкова не знаят за тази точка и не се я проверили, това пасище ще стои безпризорно. Ето в момента точка 29. Става въпрос за гората на Старозагорски минерални бани, която предния общински съвет допуснаха да бъде дадено предварително съгласие за смяна на предназначение. В момента искат от нас да вземем решение за промяна на общия устройствен план и тази гора, която е плътна борова гора, 8 декара, 758 квадрата, която се намира до нашата почивна станция на баните, ние да разрешим да бъде сменен на общия устройствен план и да бъде застроена. Това е точка 29, която мисля, че ние като хора, които гласуваме общия устройствен план на бани, на столица и така нататък, трябва заедно с общинска собственост да решим какво се случва с развитието на баните в посока меча стъпка. Т.е. богородична стъпка, извинявайте, богородична стъпка. Ето това е препота да режем толкова... Да, който може да работи с кадастър, е видял, който не може да работи с кадастър, може да влезе да види. Затова искам тази точка да бъде гласувана и от нашата комисия, защото тук сме 17 общински съветника. Смяната на общия устройствен план, доколкото се сещам, мисля, че е с 34. Точно така. И всички трябва да имат аргументирано решение какво гласуват, защо и как. После да не стане като с фирма Старт, някой преди нас сменил предназначението и ние да се чуем как да ги обезщетяваме. На трите чура говоря за случая. Затова подлагам на гласуване точка 29. Промяна на одобрение на общ устройствен план, землището на село Столица до Старозагорски минерални бани. Да.
Следващата точка по този казус, по такъв подобен казус е точка 31. Господин Янков, Да. извиняйте, аз покрай другото, което исках да кажа, забравих най-важното, което е във връзка с всичките точки пак за общия устройствен план. Поправете ме, ако бъркам, тук сме доста колеги, които бяхме на председателски съвет. Обаче ние там направихме един разговор с заместник-кмета архитект Мартин Паскалев. Нали се оговорихме, че на тази сесия общия устройствен план ще ги отложим, за да може да бъде внесен доклад, който имаш ли или бъркам? Последно казание пусте, каквото има. За да го отложим. Да, за да го отложим. За да го отложим. Защото той има срок. И евентуално влезе. Да ви припомня, с договорката, ако те успеят да изработят доклада, в който накрая да даде насоките червените линии, какво променяме и какво не променяме, за да не е субективно, а да е принципно, нали да ги пуснем. Това беше разговор. Така че, може би е добре да изчакаме пак до председателски, да видим готови ли ще бъдем. Така, точка 31. Само още веднъж, не сме го спрели. Моля ви, ако бъркам, ме поправете, но трябваше критерии да бъдат изработени. Така е, госпожа Денева е права. Точка 31. Тук имаме отново казус, който засяга общинска собственост и на мен е много важно да чуя тяхното становище, защото в предния мандат, въпреки моите протести, за съжаление бяхме само 2 човека и вие всички останали колеги, 90%, пуснахте разрешение за поставяне на 5 сърца във всичките ни паркове, които в момента са обърнати на бунища. Предната сесия госпожа Делчева пусна да им даваме гаражи, че няма къде да събират капачките, с всички нарушения на закона за събиране на отпадъците. Да, но за това сърце е важно да го чуете. Да, доктор ще го чуе, добре. Госпожа Делчева не уважава комисията, реши, че има по-важна работа. Но за това ще продължим нататък. Тези гаражи ги оттегляха в последствие. В момента имаме заявление, това, което аз казах, че ще се случи, от нов човек, който иска да постави сърце в нашата общинска собственост за станционната градинка. И сега ние трябва да вземем решение, ще обръщаме ли станционната градина за пункт за вторични суровини или няма. Това е точката, която искам тази комисия да разгледа, защото парка е публична общинска собственост. Решенията се вземат с решение на общински съвет. И е хубаво да се знае какво се случва точно. Как да расте капач, не мога да разбера? Не знам и аз. Явно някой си мисли, че има някаква дълвера, просто усеща, че не мога да се справя, дай гараж, още малко ще да им събираме и капачките. А не е ли по-добре се измисли някакъв механизъм за контрол за този, който искал да сложи ги Господин Радев, веднага ви обяснявам. Закона за отпадъците е ясен. Всеки, който иска да събира вторичните суровини, трябва да има площадка, ето господин Николов ще го потвърди, трябва да има разрешение за тия отпадъци, трябва да има къде да ги връщат, да ги се обработват. Не може всеки гражданин да поставя някакви сърца някъде и после събира някакви неща, не знаем къде. Било то капачки, кенчета, хартийки и какво ще да е. Затова за мен е скучно. Даже доколкото си спомням, госпожо Пучкова, нали, вие давахте, в смисъл вие като общинска собственост, след решението на общински съвет разрешавахте местата. И после разбрах, че не са спазили местата, които сме им разрешили. Кой контролира това нещо? В смисъл, не е ли на вашия етаж наемите? Не е ли? Разбрах, че има проблем, ние сме разрешили на едно място, ще го сложили на друго място и някакви такива неконтролирани ситуации. Точката я качваме за гласуване, дали сме съгласни да има още едно сърце на този принцип, без никакви условия, без никакви... Само за едно сърце? Тук е само за едно станционната, в която вече има разрешение за едно. Не, напротив, вие не сте чели внимателно какво казва общинска администрация. Те казват, че вече има разрешено сърце в този парк. И качват нашето решение от предния път. И сега някой друг иска да качи ново сърце в същия парк. Само че на друго място. Това, което казах аз тогава на сесията, че аз ще пусна аз предложение за 20 сърца във всички краища на всички паркове и щом ще даваме на всички да правим парковете на вторични суровини. Да. Затова исках това нещо да се обсъди в тази комисия и всеки да има аргументирано решение, а не просто да се подмине така, нали, без гласуваме точка 31. Следващата точка е точка 34 от дневния ред. Не целия. Само такива, които имат, как да кажа, които имат какво да се говори по тях. Защото... че устройството планове ще бъдат оценени.
Ами не, няма да бъдат оттеглени. Тя госпожа Динева каза, че трябва ние да ги отложим с решение. Не, няма да Нали ги така? отделят, но то до председателския вероятно доклада ще е готов, нали това каза Паскалев. Така че няма да има проблем. Следващата точка отново е в село изоставена нива, в село Лясково. Се води землището на село Лясково, обаче това е след Малка Дверея посока село Лясково, която е отново на фирма Чакалов. 34. Това е въпросният имот, който искам да обърна внимание на госпожа Бучкова. Госпожо Бучкова, това е една от точките, за които искахме да остане общинска собственост. Това е имотът, само че не ми зарежда кадастъра малко по-бавен, заради интернета. Ужасно е. Така, тук се образува един нов квартал по предложение, ако видите точката, на фирма Чакалов, което е супер. Ще се развива селото, ще се инвестира и подкрепяме частната инвестиция. Обаче, в долния ляв край, имот с номер 13, обръщам вниманието на общинска собственост, това искате да останете, е пасище, което остава между селото и новия квартал. Според мен по целесъобразност този имот трябва да му бъде сменено предназначението, да бъде парцелиран или да бъде пуснат цял на търг, за да се довърши квартала и да има връзка с селото, да бъдат едно цяло. Ако си отворите точката в дневния ред, там има скица предложение, ще видите за кой парцел говоря. Затова исках това може би да излезе като становище от нашата комисия, ако всички са окей, съгласни с това нещо, защото се получават такива разпокъсани имоти, които могат да бъдат оползотворени в полза на хората. Така, само искам нещо Да. да кажа. Първо искам да ви какъв е имота, дали член 19 пасище, под какво е пасище, то е публична общинска собственост, съгласно член 19 от Закона за собствеността и ползване на земеделските земи. Има точно и ясно с пасищата по какъв начин може да се процедира. Един от начините това е за вкарване в регулация на земята, там се плаща съответно таксата на комисията по земята. Значи има определени точки, които казват точно какво може да се прави с член 19. Точно така. Ако изоставена нива. Пасище. Ако е пасище, трябва да се види дали има отпаднала необходимост. Сега 34-та точка, нещо се разминава. Закона за собствеността, ползване на земеделската земя има специален член, който третира 19-та и там е казано, значи може да се променя 19 и може да се променя пасища при определени условия. Там са сказани, нали, за обществени, за държавни територии, така че нека да ви да аз за какво става. Само да ви дам. Може да направим проверка и да дадем съответното Да. предложение. Вижте, че вчера в този район на мен ми пускаха 60 евро на квадрат. Не са шегови. Само госпожо Бучкова да ви кажа, жокера може би, колегите от комисията да научат нещо ново, който не знае естествено, без да обиждам никой. Пасище може да му се сменя много лесно предназначението, ако по слой в служба земеделие не се води пасище. Член 19 може да се заменя и не е задължително с това в хипотезата на закона, който вие цитирате за пътища и за държавни така. Ако ние имаме една нива подобна в същото землище, можем да ги заменим и тази да се използваме за строителство. Защото парцелът е 3 декара и 300 квадрата и това, което каза госпожа Динева по 60 евро на квадрат, вие си направите сметка за каква сума община Стара Загора може да вземе от този имот. Затова мисля, че се заслужава да бъде... Аз не разбрах сега за какво точката, която гледаме, какво има с това? Сега има общо. Напротив, приключихме с дневния ред. Председател, това точка други. Господин Бабанов има общо, защото от тази комисия по общинска собственост, която отговаря за общинската собственост, може да излезе становище или да се гласува решение, което да задължи общинска администрация да свършат тези процедури, защото за тези имоти отговаряме ние.
ако вие имате работа и Значи сега няма да гласуваме точка 34. напротив, ако вие сте съгласни с това, което аз казвам, че този имот трябва да се почне процедура по смяна на предназначение, парцелиране или продажба, можем да го гласуваме като становище на комисията и да бъде изпратено на общинска администрация да започват последващи действия. Защото те сами няма да направят нищо, тъй като ще очакват коректна и правилна насока от нас. Това казвам. Значи точка 34 няма да гласуваме. Да го обясня ли още един път? Така. Следващата точка, която пак няма да гласуваме, само ще... Напротив. Следващата точка е 41, тази, която ви обясних за прапорец, където изключително е важно да се знае в ККЗС, което е за обществени, за бившо ККЗС, което се използва за краварник и така нататък, хората искат да направят жилищно строителство. Само че тук в момента се касае за имот общинска собственост, който, както ви казах, е сбъркан в кадастъра и не знам процедурата, която трябва да се направи, дали ще мине през общинска собственост или през другия отдел, за да се смени предназначението, каквото е. По документи е държавен пътя, в кадастъра се води общинска публична, което поставя да се случат грешни процедури. Не знам госпожа Бучкова какво мисли по въпроса. Госпожа Бучкова няма какво да каже по въпроса, въобще по тези въпроси, които в момента разгледате. Да. Защото поради проста причина, че не съм се запознала с предложенията. Ако бях предварително запозната с предложенията и с материалите към тях, ще да си направя справка по закон и тогава ще да ви отговоря точно и ясно. Сега ви отговарям просто това, което е минавало през мен като процедура. Абсолютно е права госпожа Да, Бучкова. точно така. Да ред на мисли, дали ние наистина трябва да направим това, което коментирахме, да правим едно становище на администрацията, те да съгласуват. Защото ще да съгласуват, те ще имат информация. Ще имат информация, да. И преди и след това. Абсолютно, значи, що се отнася до общинска собственост, няма значение кой отдел и в дирекция ще внася предложение, трябва ние да знаем с движението на дадените имоти. Така е. Добре, за точка 48 е следващата. Да. Така, точка 44, извинявайте колеги, точка 44. Защо казвам за общи, колеги? Лабанов ли така? Ние трябва да вземем становището. Ако искаш, ти ми взимай становището, но не го обясня на колегите, че ще така какво да е. Защото в точка 44 имаме открито незаконно строителство, което е нива в Малко Кадиево и на нас ни се вкарва предложение за смяна на предназначение. Сега искам да знам ние като общинска собственост, нали, какво се случва по този начин. Ами нали имаше становище от миналия мандат, че в тези ситуации трябва да се прилага протокол. Когато е общински имот. А тук е частен. Тук е частен. И ние тук нямаме никаква проверка. В момента аз като влязах в кадастъра се вижда една хубава къща в имота. Може би всички други се е видяли. Затова искам тези всички неща, затова ги обсъждам. Не да са, защото каза някой имало камери, имало не знам. Камери се знае, че няма никакво значение. Важно е как да се случат нещата и каква да бъде ситуацията. Същото е положението с точка 57. В Лозе, без достъп, което искат да процедираме достъп, има построена хубава голяма европейска къща. Затова ви обсъждаме тези точки, за да ви обърна внимание. Същото е положението с точка 60. Тук е много важно и искам да благодаря госпожа Бучкова, че остана до край, защото ето тук тази точка е изключително важно да мине през общинска собственост. Имаме една фирма Агроконсулт Инженеринг със собствени Георги Георгиев, който иска да му дадем право на преминаване през общински имот 2 пасища и да излезе на главния път за Зора, 4 лентов. Обаче тези пасища, ако общинска собственост им сменят предназначението и ги парцелират,
ще получи един хубав имот 2 декара, от който ние ще вземем няколко милиона, примерно. И аз за това питам, удачно ли ние да даваме право на преминаване на парцел, който има достъп през черен път и асфалтов път, и защо общинска собственост за питане за становище, тъй като това е общинска собственост, която трябва да бъде ощетена, пасищата, двете пасища, защо няма становище от общинска собственост за тяхното мнение? Ето това искам да го развием на тази комисия, господин Бабанов, а ние си правим приказки пред камерата. Разбирате ли? Защото това е изключително важно. Казвате, другия път, когато пращате материали за дневен ред за комисията, пращате и тези точки, за да имаме време да се запознаем с тях. Сега аз трябва да чета тук и нас... Ама вие сте ли чели тези точки? Ами, те дневния ред на комисията ли? Ще да кажеш, че вие четете само в тази комисия точките. Дневния ред на комисията. Аз чета всички материали, не само на комисията. Има време да чете другите материали. Ама тя сесията ще дойде и тя. Има време до тогава. Въпросът е, общинска собственост, ето за това, за да има връзка между общинска собственост и комисията по общинска собственост, ето това като се гласува като становище от нас, че от бензин бар, така наречения на бензостанцията Петрол на изхода на Зора, до Детелината, общинска собственост да смени предназначението на пасищата, да ги парцелира в удобни парцели и да бъдат пуснати за продажба. По този начин ние ще привлечем няколко милиона лева в бюджета. А в момента това нещо стои, пустеи, обрасва и някой иска да го използва за път. Това искам да обсъдим с вас. 60-та. Ако си пустите фотокартата през кадастъра, ще видите точно за къде става въпрос и за къде е мястото. И пак питам, при положение, че един имот има достъп, защо искат да процедираме много право на достъп? И то през общински 2 имота. Тя даже е преразглеждана тази. Така ли? Ако това нещо не бях обърнал внимание, беше влезнало на тези среди, ще се мине на ниво, довиждане, до нови срещи и общинска собственост приключва. Защото, пак казвам, двете точки за прапорът бяха оттеглени отново след като видяха това разминаване в пътя. Не знам кой го е написал този път общинска публична. Явно не са общинска собственост, явно е техническа грешка, нямам идея. Но по документи той е държавен. Този начин на работа го наложи един заместник по строителство, който беше по-рано. Той не се съобразява с мнение на общинска собственост, сме къв ги разправи, когато тях и оттам тръгнаха нещата. Тъй, че много се прав за това, че по този начин трябва да се работи. Ето за това искам, колеги, ние да бъдем, хората са изпратили тук, ние да пазим тяхната собственост. Тя не е наша, тя е тяхна. Ние да се разпореждаме правилно с нея и да не се получават такива колизии. Това искам, нищо повече. Нито да се прави на важен, нито да се показвам пред камерите, нито нещо, въобще не ме интересуват нито камери, нито нищо. Искам вечерта, като се легнем вкъщи, всички да имаме чиста съвест. Това е. Затова предлагам на гласуване точка 60. Според мен тя трябва да бъде отхвърлена, тъй като е нецелесъобразна. Против. Или въздържали се, за да не мине. Няма как да дадем право на преминаване през 2 общински имота пасища, при положение, че той има достъп. Само аз предлагам, като това е във връзка с другите точки, защото виждам, че си ги заредили, общите устройствени да не ги отхвърляме. Да ги отложим. Изключая само това, за което сме единодушни по зеленяването. Но другите да не ги отхвърляме, защото така или иначе, вероятно това ще се изчисти до сесия. Да. А това са инвестиционни намерения на хора и не бива да... вероятно всичко е наред там. Просто да не ги отхвърляме. Ако искаш и ти си в тези рете, сега да видим ще обясни там на другите колеги. Добре. Тук ставаше въпрос, аз това помолях госпожа Бучкова и Делчева да останат. За тези неща те също да са наясно, защото ако те искат да свършат това нещо, могат да го направят. И ако ние по някакъв начин им дадем насока с гласуване, с указания, те да започнат да го вършат. Защото това са наистина в момента мъртви имоти, които стоят, пустеят и могат да бъдат в полза на гражданите на Стара Загора. И на бюджета и така нататък. Да, господин Бабанов.
Аз предлагам да не ги гласуваме, защото няма да мога да вземем. Специално точка 60 и тези двете с незаконното строителство. Кои са тези двете? Моля, веднага ги казвам. Защото тук има заредени няколко. Добре. Точка 44 малко къде. Може да си видите кадастралната карта. Ще ги огледаме всичките точки, така като ни обърнахте внимание. Точка 57 под Дъбрава. Айде сега. Като по-разсеяничи като мене. 44 малко Кадиево. Незаконно строителство. Точка 57 под Дъбрава. Незаконно строителство. Под Дъбрава. Точката е следващата. Точка 60 пътната връзка. Обавно да човек, не са. Кои не разбира? Точка е след 44-та. 57-60-та. Кои не разбира? Що пишеш думите? Ще си видиш после. 57-та. 60-та. 57-та какво беше казал съм? Незаконно строителство. И 60 е преминава. И това, което последно изречение и приключваме комисията, това, което щях да искам от общинска собственост, защото ние нямаме такава справка, за точка 45, 46 и 47, три парцела, господин Маринов ще охвана за чина. Ще пречи на комисията с разговор с Стамбул. Господин Георгиев, говорите с господин Георгиев. Вълновата на вълновата. Живота му иска обаче да свършим комисията. Само секунда. Колеги, последно изречение. Колеги, точка 45, 46, 47. Нямаме нотариални актове за собственост, нямаме снимка от Google Earth, какво се случва, дали има незаконно строителство, това са парцели в кръщение. Аз искам да знам, собствени са тия парцели на тия хора, има ли вътре незаконни постройки и защо ние трябва защо нямаме цялата информация по тях. Това ми е въпросът, който пак са точки за ТСРТ. Но ако вътре има незаконно строителство в кръщение, както имам някакви съмнения евентуално, може да не съм прав, дано не съм прав, ние трябва да знаем какво гласуваме и какво вършим там. Защото се оказа, за съжаление, че в последните няколко месеца от общинска администрация получих информация, че някакъв адвокат ходи и узаконява незаконни къщи с акт с констативен нотариален акт. И ако тук сме в някаква такава хипотеза, нали, ние трябва да знаем какво точно вършим и какво ни се предлага. Абсолютно сме съгласни с вас, но няма как да не се присъединя мнението на господин Балканов. Ще ви помоля за следващите заседания, вкарвайте ги тези точки. Да, ние се опитваме да четем всичко, но една огромна част от новите колеги се подготвят за определените комисии. Затова пускате ги предварително, защото много трудно в момента се ориентираме. Добре, благодаря. Други изказвания? Няма. Благодаря за вниманието. Почта имаме. Извинявайте, почта. Колеги, Иван Георгиев Иванов, председател на инициативен комитет. Това е много интересно. Председател на инициативен комитет избран на проведено събрание в село Остра могила. На 14 януари Васил Апостолов, кметски наместник, на проведено събрание на селото уведоми живущи, че неизвестна фирма има инвестиционни намерения за изграждане на фотоволтаична централа в землището на Остра могила. На събранието беше разяснено, че осъществяването на този проект след учредяване на възмездно право на строеж върху посочения земеделски имот, след извършено проучване се разбра, че РИОСВ има постановено решение за преценяване на необходимостта за извършване на екологична оценка, а от 2022 има решение за възлагане на изработка на проект за промяна на предназначение. Имотът е с идентификатор 1711 под землището на Остра могила, с трайно предназначение земеделска и начин на трайно ползване, нива с площ 15 декара. С настоящото заявление, живущите в Остра могила не дават своето съгласие за построяване на фотоволтаични. Господин Радев, интересува ли живущи в Остра могила или да имат някаква повече? Не ме интересува, аз това получих на имейл още преди над месец. Добре, искате ли тогава да го довършат всички, ако някой не го е прочел, и да го коментираме? Или... Благодаря. Живущите в Остра могила не дават своето съгласие за построяване на фотоволтаична централа. Съображенията са следните. Не е поискано съгласие от собствениците на земеделски имоти, няма пряк достъп до изграден път. Съгласно наредба 14
изграждане и ползване на обекти и съоръжения за производство и преобразуване на електроенергия, която е фотоволтаичната централа, се изисква площадка, трасета, обекти разположени върху земеделски земи, да се предвидят административно-битови отпадъци. Недопустимо е да се приема и изведената в цитираното решение формулировка, че предвидената в плана дейности не предполагат генериране на емисии и отпадъци в количества, които могат да окажат отрицателно въздействие върху околната среда. С настоящото заявление настояваме Общински съвет Стара Загора да отхвърли искането на Община Стара Загора за учредяване на възмездно право на строеж за изграждане на фотоволтаична централа в село Остра могила. И списък с подписите на 53 човека. Становище по писмото. Ние вече имаме становище на Общински съвет, да го подадахме имота на Приема се за сведение. Ние не сме го продали, а го разрешихме го срещу там определените... Да. Това не спомням. Учредих точно така. Да. Възмездно. Да, срещу заплащане. Нещо такова беше. Да. Добре, получи, че много приема този сведение. Никой няма се изказва точно така, добре. Благодаря за вниманието. Хубав и усмихнат ден. Минава аз, господин председател. Ах!